Здравейте, ние сме Headhunters Barbershop. Днес ще поговорим за видовете коса и най-подходящата грижа при тях. Съществуват 4 видове коса. Нормална коса, мазна коса, суха коса и комбинирана. Мазна в корените и суха в краищата. За да определите своя вид на косата, трябва да наблюдавате колко често миете главата, дали имате блестящ или матов ефект на косата и след какво време тя се омазнява в корените, както и да проверите дали косъмът е сух или мазен. След като определите видът на косата и ако имате нормалният вид, то вашата коса е много лесна за стилизация. Не цъфти, има видим блясък и ви доставя удоволствие. Сухите коси са нацъфтели, растят по-бавно и са по-трудни за разресване. Най-често този вид на косата се получава вследствие на неправилна грижа. Заради многото ползване на гелове, лакове и пяни, честото изправяне, също така излизане навън под силните ултравиолетови лъчи. Причина за сухата коса може да бъде недостигът на важни за организма витамини и минерали. Мазните коси са много по-блестящи, но не са здрави и след миене се омазняват по-често от нормалните коси и стават по-трудни за разресване. Много често мазната коса е резултат на честото миене. За предпочитане би било по-добре да измивате вашата коса един път на 2 дни. Ще видите подобрен резултат след около месец. Ако сте решили да пробвате този метод, напишете в коментарите вашият резултат след месец. Много често мнозина имат комбиниран вид на косата. Обикновено този тип коса се характеризира с омазняване в корените и сухи краища. Това е типично за дългата коса. Всеки вид на косата има положителни и отрицателни качества. Мазните коси изглеждат по-здрави, по-подхранени и блестящи, но не за дълго време. Този вид на косата се разваля по-малко докато расте. Сухата коса не се нуждае от често измиване, защото остава за по-дълго време чиста. Отрицателните качества на сухата коса са цъфтежът на косъма по върха и по изтощения цвят. Трябва да ви напомним, че сухата коса не е по рождение, а се придобива вследствие на неправилната грижа. Сега трябва да разберем кое е по-важно в изборът на продуктите – видът на косата или прическата, която сте избрали. Такива продукти като брилянтина и помадата достатъчно премахват обема, но пък придават блясък и са използвани за класически прически. Затова не препоръчваме за тънки, мазни и сухи коси. За предпочитане към този вид коси е паудър за коса, защото има дълготрайна фиксация, придава матов ефект и не се омазнява толкова бързо. При нормален тип на косата всичко зависи от вашето желание. При сух вид на косата трябва да използвате продукти, които придават увлажняващ ефект, както вакси, кремове и пасти. В случай, че имате комбиниран вид на косата, вие може да комбинирате продуктите, като например ще придавате обем с паудър, а фиксация с лак. Надявам се да сте разбрали вече кои продукти са подходящи за вашия вид коса. Ако имате въпроси, пишете ми в коментарите под видеото. Харесвайте видеото, абонирайте се за канала и ни посещавайте в нашия барбършоп. Това е всичко за днес. Аз съм Асен, барбърбъл. Headhunters Barbershop. До скоро!